Здравейте! Вие гледате предаването Актуално, аз съм Кремена. Днес се намираме в село Мътеница край Хисаря, където се провежда 24-часов маратон по планинско колоездене. Той се организира за 7-ма поредна година от клуб Крива Спица. Останете с нас, за да видим какви са емоциите на колоездачите и как ще завърши това страхотно състезание. Днес присъстваме на едно уникално по рода си събитие. Това е един огромен тест за издържливост, не само физическа, а и психическа. Едва ли може да се намери по-голямо предизвикателство за любителите на планинското колоездене от един 24-часов маратон. Намираме се точно над село Мътеница, където трасето е вече подготвено и маркирано, а състезателите се наслаждават на последните минути преди старта на надпреварата. Сега ще се запознаем с някой от тях. Асен Георгиев е един от състезателите, които не участват за специално за клуб, а се състезават индивидуално. Ще ни кажеш какво те накара да се включиш в това състезание? Обичам спорта и мисля, че това е едно много интересно предизвикателство, защото 24 часа постоянно каране е нещо, което мисля, че не всеки може да направи особено голяма лекота. И искам да проверя докъде ще ми стигнат възможностите. Първи път ти? Да, за първи път съм на това специално. А в какъв клас ще участваш? Индивидуално ли? Солово, да. Подготвя ли си? Какви са ти очакванията? Подготовката ми е, че всеки ден карам колело и в общи линии ходя навсякъде. В смисъл, покривам по 50-60 км дневно. И надявам се, че ще успея да издържа 24 часа. Това трасето е около 10 км, значи ако правиш по 50, обикновено някъде след 5-6 обиколка ще ти умалеят силите. Не точно, в смисъл мога да изкарам много повече, просто това ми е средният дневен пробег. Така че очаквам, че ще успея да направя поне около 300-400 км на състезанието. И вече въпроси на шанси на това да нямам някакви технически проблеми. Дай Боже. Да ни кажеш какво е за теб колоезденето, какво те привлича в този спорт? Доста свободно е. Някакси наистина едно такова чувство на свобода има върху колелото и не се чувстваш вързан към пътя, както с автомобила. Имаш много повече възможности за това да импровизираш в дадени ситуации, има повече адреналин. И от друга страна, самото чувство спрямо пътя, по който се движиш, е друго, когато си на колело. Не разчиташ на двигател, разчиташ на себе си. Просто връзката с околната среда е съвсем друга. А чул ли си, че може да има мечки вечерта? Супер, ще си направим купон. Има и чуждестранно участие в това състезание. Сега ще се запознаем с един от чужденците тук. Как се чувствате днес? Чувствам се готов за състезанието и съм щастлив, че времето е на наша страна. Мисля, че всички сме готови. Казахте, че живеете в Банско. Вероятно се занимавате с колоездене. Да, днес сме отбор от 4 човека. Всички караме планински велосипеди. Свързано е с нашия бизнес. Чувствате ли се подготвени? Да, колкото мога да бъда. За първи път ли се състезавате в маратон? Това е третото ми участие в подобно събитие за тази година. Винаги участваме 4 човека на щафета. Как минаха тези състезания? Миналата година в крайното класиране бяхме 4. Надяваме се тази година да сме в топ 3. Какво ще кажете за трасето? Много е добро. Бързо трасе. Кара се добре. Има и някои нови части, с които ще ни изненадат. Но всички сме готови за надпреварата. Организатори на събитието са Пловдивският велоклуб Крива Спица. След кратък инструктаж, участниците ще стартират с бягане до своите велосипеди.
Добре дошли на 7-то издание на 24-часови маратон. Благодаря, че сте тук. Това състезание е за вас. Аплодисменти, моля. Така, да има малко настроение. Няколко важни правила. Тази година няма самоконтрол, като миналата с автографа на картончето. Има контрола тук долу и контрола там горе. На контролата се слиза от велосипеда и се минава пеша. В 7 часа задължително светлините на велосипеда. Вечерта до 7 часа сутринта се кара с светлини. Маркировката, както всяка година, жълти висящи ленти от дърветата, оглежда се добре. Щафетите трябва да направят всички по една обиколка по светло, защото после ще се изгубят при мечката. Идеята за маратона е възникнала преди около 7 години. Организаторите са били удивени от издържливостта на участниците в маратона 24 часа Ле Ман и са решили да направят нещо още по-откачено и екстремно, защото двигателят тук е велосипедист, а не мотор. За тази идея ще ни разкаже лично един от организаторите и инициаторите на този маратон. Владо Коношлиев е един от организаторите на това събитие. Сега ще разберем нещо повече за него. Ти от колко години караш планинско колело? Ами почти не помня, но може би от 2004, което прави към 8 години. Да, 8 години карам маунтенбайк. Това събитие се казва 24-часов маратон по планинско колездене. За 7-ма поредна година го правим. Това е единственият такъв маратон в България, но по света има много такива. В някои държави има цели серии и изобщо хората много се забавляват да карат нон-стоп. Откъде ви дойде идеята да организирате такова нещо? Ами преди няколко години гледахме един филм, който беше за световното първенство на 24-часовите маратони. И там борбата между първите двама беше заснета в пълнометражен 90-минутен филм. Гледахме го и изключително много вдъхнови и решихме да направим нещо такова и в България. Така се роди идеята, това беше 2006 година първото и от тогава нататък го правим всяка година. Колко километра е маршрута? Значи маршрута тази година е 10 км с 250 метра денивелация и по него се правят обиколки през цялото време. Победителят е този, който направи най-много обиколки за 24 часа. А няма ли да е по-интересно, ако се сменя самата гледка, докато карате 24 часа, или защо така сте го измислили затворен маршрут? Ами няма как иначе, ако е незатворен, маршрутът ще е безкрайен. За 24 часа хората изминават близо 300 км с денивелации от типа на 6-7 хиляди метра. Такова трасе цяла България ще трябва да обиколим, не може да се обезопаси. Плюс това хората имат възможност да спрат, да починат. Имаме чайове, вафли, нашите партньори са донесли от техни продукти, хората могат да пробват, могат да карат без багаж, така че формулата с затворено трасе е много по-приложима за такъв формат състезание. Вече 7-ма година го организирате подред или 8-ма? 7-ма. А как е минало самото състезание предни години? Има ли нещо променено от тогава? Да, много неща се промениха. Първото състезание беше с едва 20-30 човека, някъде не помня точно колко бяха. И то беше между гребната база и село Оризаре, долу в полето. Нямаше съвсем лесен терен, като за първи път решихме да го правим доста по-лесно. След това бяхме 2 години около село Марково, град Пловдив.
След това 2 години се качихме на хижа Здравец до град Пловдив, която е доста високо. Една от годините валеше може би 16 от тези 24 часа. Беше мъгливо и студено и беше много екстремно. Но въпреки това хората се забавляваха и дойдоха и следващата година, когато времето беше много по-хубаво. И от 2 години сме тук, в района на село Мътеница, в Средна гора, където терена е много по-благ и подходящ за съставяне на трасе, което да е хем достатъчно лесно за да се кара 24 часа, хем достатъчно предизвикателно, за да могат хората да му се кефят. Защо казваш, че терена е по-добър? Какъв е той? Малко по-полегато е тук и малко по-сухо, дори да завали няма проблем, в смисъл не става кално. Пътеките са бързи, не са толкова предизвикателни, могат да се карат по-лесно на тъмно. Хората като цяло се забавляват повече на този тип трасе. Миналата година бяхме за пръв път на това трасе и участниците си умряха от густа. Има ли специални изисквания за участниците, като се записват? Да, в повечето категории записваме само участници над 18 години и това е вече свързано с факта, че карат сами през нощта в гората. Имаме една категория, която е соло отбори, в която може да кара един човек над 18 години и един човек под. За тези, които искат да се пробват. Всеки трябва да разполага с 2 фара за през нощта, един основен, един резервен, задна светлина задължително, каска естествено, както винаги, наши каквито инициативи винаги изискваме да се карат с каска. За нас това е нещо като предпазник колан на автомобилите. Качиш се на колело, трябва да имаш каска. Това са най-общо основните изисквания. Имаме няколко други, резервни гуми, помпи и такива неща. Хората са обезпечени, за да не изпаднат в ситуация. Разкажи ни нещо повече за карането през нощта. Страшничко ли е? Карането през нощта всъщност е нещо в това състезание, заради което идват много голяма част от хората. Много е вълнуващо, много е готино. Особено ако имаш малко по-добри фарове, е страхотно преживяване. Ако са малко по-лоши, пък е малко по-страшничко, защото не виждаш кой знае какво. Но е изключително вълнуващо и голяма тръпка. Другия интересен момент е, че карането през нощта идва някъде към 8 часа вечерта, което е вече 7 часа каране и хората вече започват да се поуморяват. В малките часове на нощта започва да става много интересно, особено в борбата за първото място, когато първенците са дебнат едни други, кой колко ще спре да почине и кой тръгнал, и кой е легнал да спи, и кой не е успял да легне да спи. Първенците обикновено изобщо не лягат да спят, те само спират за по 5 минути да пият един чай, да се осиферат и продължават, но нощта определено е, може би, най-интересната част на състезанието. Трябва да имаш много добра подготовка, за да караш с 24 часа, сигурно. Точно така. Хората, които се борят за първите места, се подготвят месеци наред и след състезанието възстановяват, може би, 3-4 седмици. Не могат да си възстановят формата, защото това е наистина голямо изпитание за човешкия организъм. Добре, ти каза, че ще караш на щафета. Значи какво означава това? Позволено ли е на състезанието да има някакви групички от хора, така, които... Да, значи в състезанието имаме следните категории. Имаме соловата категория мъже и жени, в която човек кара индивидуално 24 часа нон-стоп. Всъщност както реши, но първенците карат нон-стоп. Има категорията за отбори по двама, в която ако някого е страх от мечките в гората, може да кара с компания нон-стоп. И другата категория, която имаме, е щафетни отбори, в която има 4 човека, които се редуват да карат един по един по трасето и си предават щафета. Тя е така по-забавна, по-лека категория, защото всеки кара около 6 часа, 24 на 4. Но пък, понеже хората почиват и имат свежи сили, се гонят до последно и е много динамично. Изключително забавно. Аз лично съм също в една, така да се каже, организаторска щафета. Докато караме, докато не караме, се грижим за дейностите по състезанието.
Така че аз също участвам в тази категория. Тази година колко хора има записани? Тази година има близо 70 човека записани, горе-долу колкото миналата година. Докато тръгна състезанието, вие се пръскате по трасето и не се забелязва толкова такива струпвания от много хора. Да, започваме с масов старт, но доста бързо хората се разтеглят по трасето, защото всеки си има своя темпо. Особено тези, които карат 24 часа нон-стоп, те се опитват с малко по-умерено темпо да тръгнат, за да не се изморят предварително. Но след старта, общо хората се разпределят доста равномерно по трасето и така продължават до край. Теб какви са ти очакванията? Като вашата щафета, мислиш ли, че може да е една от първите места? Предполагам, че не. Ние сме записали просто за да се забавляваме. Това е най-важното за нас. Изобщо нямаме амбиции за първите места. Но ще видим какво ще стане. Сега ще се запознаем с един от участниците, отново от клуб Крива спица. Как се чувстваш днес? Много добре. Адреналината гърми отвътре. Всичко е 6. Подготвен ли си? Да, надявам се, да. Как се подготвя? Отделя ли много време за тренировки? Вчера почивах си, ядох сладолед, лежах цял ден. Общо взето, това е, предните ни там, понеделник, вторник, покарах малко повече. И сега ще видим какво ще стане. А ти за първи път ли участваш на такъв маратон? Да, 24 часа, да. Притеснен ли си, че няма да можеш да завършиш или... Мисля, че, бавничко тръгваш, бавничко караш си с умерено темпо, няма проблем да си караш 24 часа. Последните 4-5 часа си някакъв супер неадекватен, но поне въртиш там и това е, въртиш си. А ти до сега колко километра си направил най-много планинско колездене? Като дълъг маршрут? Нямам представа. Като часове? Като часове, мисля, че 17 часа или нещо такова им беше най-дългото каране. След това си... Пак на затворен маршрут ли беше? Не. Големи обиколки. От Пловдив тръгнахме, обикаляхме там околните села. Значи все пак имаш опит с такива дълги преминавания, преходи? Да. Какви са ти очакванията за състезанието? Яко каране, то няма какви други очаквания. Светомир Младенов е капитан на отбора от Плевен. Тук са дошли 10 човека. Ще ни кажеш нещо повече за това състезание, как решихте да участвате? На това състезание участвам аз лично за 4-ти или 5-ти път, като състезанието е доста популярно и затова тази година събрахме повече хора, приятели, които си караме и те се навиха също да дойдат. Всяка година имаме все повече участници и тази година сме 4 отбора и 2 индивидуално. Как ви се стори предните години, в които сте участвали? Всяка година е било много тежко. Специално за мен, аз съм си го правил така. Както си го направи, тук имаш въпрос на избор. Можеш да караш, можеш да не караш. Като искаш да караш да си на по-челно място, е тежко. Специално ти се състезаваш за по-челно място и си караш сам за себе си, не в отбор. Не, в отбор карам. Като караме, да, винаги това е стимула да си на по-челно място. На щафета карате, така ли? Не, отбор по двама. Соло отбори по двама. Без да си почивате, значи? Стараем се да не си почиваме. Някакви малки почивки, такива по 5-10 минути за оправяне на храна, нещо по колелетата. Предимно толкова са. Мислите ли да почивате вечерта, да спите? Не, да спим абсурд. Пак някакви такива малки почивки за храна и някакви други такива неотложни нужди. Подготвяте ли се преди състезанието нещо специално? Правите ли тренировки или? Ние си се подготвяме целогодишно. Постоянно си карате? Да, постоянно си караме колело. Планинско основно? Каквото дойде. И планинско, и градско, и всякакво.
От кой клуб сте? Велоклуб Плевен се казва клуба и той е към туристическото дружество към града, Кайлъшка долина Плевен. А там организирате ли подобни състезания? И тази година за първ път ще организираме така голямо състезание. До сега сме правили 2-3 по-малки регионални, но тази година решихме да направим голямо състезание, което ще е на 6 октомври. И се надяваме да дойдат повече участници, да популяризираме района на нашия град, защото както навсякъде, така и там може да се практикува този спорт. Добре, разкажи нещо за издържливостта, която трябва да имаш да караш 24 часа. Как се чувстваш докато си на колелото? Вече към 1-2 часа през нощта борбата е голяма, дали да отидеш да си легнеш на топло или да продължиш да караш. Но ние сме състезатели от доста години, не ни е чак такъв проблем, успяваме да го преодолеем. Иначе за издържливостта тя се трупа с годините, няма как днеска да почнеш колело и утре дойдеш да караш 24 часа, няма как да се случи това. Пробваш, постоянно си поставяш по-високи цели и така, като дойдеш на едно такова състезание, си уверен, знаеш, че си го постигал на тренировка, значи можеш да го постигнеш и на състезание.